Здравейте! Искате ли да свържем лаптопа с телевизора с жично? Сега ще ви покажа. Купете си ето такъв кабел, ако имате такъв лаптоп. Сложете го на телевизорът и като го сложите, сега ще ви... сега само да обърна камерата. Има едно нещо. И го слагаме тук. Сега. Само това да го направя. Това да направя ръцете. Че не мога да го пъхна. Ето това ще свежи да гледате. Ето включи го. Ето. Сега само изчакайте една минутка. Пуснете си музика. Аз идвам след една минутка. Тя в началото ми говориш, аз нямам проблеми с таткото на сина ми, не знам си какво. Това беше първия път, като се виждахме. После почна, той е на малник, сме от него, кичи си гледа детето и почна да кури. Вече от втори път на там, ама ти не гледаш. Ето ме, сега ще включим телевизора. Ето такова дистанционно се купете и ето такъв телевизор. Сега ще го включа и ще ви оставя да гледате в ръката. Ето това е дистанционното. То се включва бавно само, защото ми е от 5 години, вече като съм бил малък от 2017. Ето сега ще се включи. Ето, видяхте ли, свърза се. Само да видя нещо. Кой етап е? Добре. Вижте един фокус. Ще го направя сега. Тук как се виждате? Не мрежте, не. Ето, аз без искам. Да. Ще правя видео. Добре. Сега, че мамо дойде. Вижте сега. Видяхте ли го? Сега тук работи. Чакайте, сега ще се объркате. Сега да извикам мама да види. Мама, ела да видиш нещо. Фокус. Лаптопа не работи. Така, тук ще направя само лаптопа да работи. Как го направи? Има тук, сега ще го направя двете. Добре.
Добре. Да. Ето. Тати! Домашният любимец на комара. Ето сега ще покажа. Виждате ли мишката? О, колко си хубава! Коя е най-красивата? Чао и до другия път, ако ви е харесал, си ги купете тези неща. Чао и до следващото видео.